Абе, Мария, казваш ми неща, които не искам да чувам сега. Но, все едно, сега ще кажем неща, които касаят, разбира се, голяма група от зрителите ни. Всъщност всички, по различен начин, променят се местата на някои планети. Това оказва влияние върху енергията. Каква е? Какво се сменя? Какво се случва? Веднага ще ви обясня. Първо, днес от трети, Плутон, една изключително грандиозна енергия. Това е най-мощната планета. Тя от днес тръгва директно. Какво значи това? От април месец насам, близо вече 5 месеца, той е ретрограден. Плутон се движи изключително бавно. Той преминава от един знак в друг в порядъка между 17 и 25-6 години. Не е стандартно неговото преминаване. Тоест, какво искам да кажа? Ако ние всички знаем, че Сатурн, примерно, минава през един знак за около 2 години и половина, да, или Юпитер за една година, Плутон преминава за различно време през различните знаци. Тоест, в някои знаци може да седи 14 години, в други 24. В случая е в Козирог от 2008 година. Ще остане в Козирог до около 2024. Сега се е наместил около 20-я градус на Козирога и най-вече влияе на родените, които са януарските Козирози. И то след 8-9 на там, т.е. по-крайната част от знака. Факт е, че той в момента около 20-я градус е спрял и ще тръгне директно от днес нататък. Това са едни много важни възлови моменти в живота на повечето хора и по-често тези, които са засегнати, които имат асцендент Козирог, Луна там или самите те са Козирози, както разбира се и раците, които са на опозиция от една страна, да. Овен, Везни, също това са знаци, които са сложно разположени спрямо Козирога. Добре, това, че ще Козирога тръгне директно, какво значи? Как ще им влияе? Това означава, че сега нещо много важно, което трябва да кажа и да се разбере добре. Планетата, когато се движи в нормалния си ход, тя преминава през определено разстояние от знак. Да. В един момент спира, на нас ни се струва, че се връща назад, защото реално в природата нищо не върви назад, тя, да, се сменя енергията и така изглежда спрямо Земята. След което отново спира и същия път го изминава още един път. Тоест, тя минава през определена позиция три пъти. Това е последния път, в който Сатурн ще мине и ще изтормози реално тези представители. Плутон или Сатурн? Плутон, извинявам се. Задължително през този период те трябва да са свикнали с кризата, която имат наложена от него, да са видяли другата гледна точка, т.е. да са прозряли къде е проблема и да могат да го разрешат от тук нататък. Тоест сега тръгвайки е момент, в който ще трябва да разрешат проблема. Те трябва да могат да разрешат проблемите от април месец насам. Те са обикновено свързани с това ние дълбоко да влеземе и да станем интимни с вътрешния ни свят. Някой път това са тежести, които ние трябва да оставим и да продължим пътя си по различен начин. Смелите представители ще успеят да го направят и ще продължат по един много успешен път, защото всъщност Плутон дава мощ, дава сила. А как ние ще я използваме, зависи от самите нас. По-неуверените ще си справят срещу страховете си, вероятно ще останат захванати за някои минали позиции. Не е лесно, но истината е, че от днес нататък много силни желания и нещо, което от сърце сме се стремили, сме искали и има шанс да го постигнем. Възможно е някакви тайни дълго пазани да бъдат разкрити, енергията да се смени в социален план. Но тъй или иначе, който синхронизира на това нещо, ще има успех. Добре. Освен всичко друго, Плутон е управител на знака Скорпион. А скорпионската енергия те първа навлиза. Днес, слушайте, също така, да, Юпитер си сменя мястото и от Везни влиза в Скорпион. Това са вече едни много дълбоки водни територии, засегнати най-вече по съвсем положителен начин. Ще бъдат рибите и раците. Положително. Да, по-сложно ще им бъде на телците, да кажем, защото ще се появи една опозиция между Уран и Меркурий след няколко дни около 6-ти и може да предизвика доста заядливи закачки, подмятания, конфликти. Меркурий в Скорпион е много подозрителен, манипулативен, също така много дълбок. Да. Хубаво време да се правят анализи и човек да премисля много пъти нещата. Да. Освен на тази позиция на Меркурий, която се премества, съвсем скоро от 8-9 и Венера,
следвайки го и тя влиза. Но обичаме Венера да много хубаво се намества, защото ако нещо ще ни погоди някакъв номер да не ни върви в любовта, парите... Ами не, да Венера ще бъде там. Много страстна. Много сексуална. Изключително от кога обсебваща, казваш? Магнетична. Такива са и представителите, които имат Венера в Скорпион или пък силно влияние от този знак. А това ще стане от около 8 и ще продължи до 2 ноември. Всъщност през целия този период Венера ще преминава през знака на Скорпион. Да, по някое време и тя ще стигне на опозиция на Уран. Може да има нови връзки, бързи обрати. И защо сега така? Ми трябва да има раздвижване. Не може всичко да бъде праволинейно. Представи, само сексуална енергия, някаква силна, тя такава, е много която силна. Ще се завихри. Да, със сигурност ще бъде силна и ще ни повлияе на всички знаци. Да. Разбира се, скорпионите и водните знаци, рибата и рака, ще са най-така приятно изненадани, ще се чувстват красиви, ухажвани, обичани. Той па рак, той път само хубави неща за него казва. Стига толкова, така ги натиска, така или иначе. Криси, ето, видя ли? Сатурна и Плутона. Идва, всички ще доживеем. Да. Добре. Друго нещо много интересно също е Марса, който също ще се смени позицията. Тоест, всичките бързо движещи се планети, Меркурий, Марс и Венера, в близките дни си сменят знака, сменя се енергията. Начина на мислене, начина на действие, начина на обичане, на харесване, на общуване, всичко това нещо ще премине през различна етапност. Много е добре, въпреки нашия знак, т.е. няма значение дали сме овни, козирози, близнаци, водолей, важното е да синхронизираме на енергията на дадената планета за периода. Какво искам да кажа? Ето сега, например, ще отиде Марс във Везни. Факт, че Везните не са най-подходящата зодия за Марс, защото Марс в астрологията се свързва с мъжествеността, с агресията, с действието, с волята. Само един Овен, примерно. Да, точно така. Най-добре се чувства в Овена. Знака на Везната е по-равновесен, търсиш баланса. Той не е боец, но пък там ние може да станем много дипломатични, да използваме тази колебливост в по-положителна страна, т.е. да огледаме всички гледни точки, да застанеме, да помислиме, да бъдем малко по-партньорски ориентирани. Ще бъдем по-разсъдливи в този период, да, така ли? Това е много приятна позиция, като си има предвид, че до около 27-ми Марс няма да бъде много участен в картата, но около 27-8 натам, т.е. към края на месеца, ма ние за това ще говорим подробно, ще започнете ни по-напрегнати аспекти пак към Плутон и Сатурн. И оттам насетне вече ще има по-конфликтни ситуации. Най-вече пак за Козирог, Везни, да. Рак и Овен, защото такава има комбинацията там. Но това има време, ще го обсъдим подробно. Ще го обсъдим за сега, да знаем, че ни връхлите една сексуална енергия. Сериозна, хубава, да и се насладим. Изцяло се отдайте на всички страсти. Мария, много ти благодаря. Сега страсти кипят ти в едно предаване, много обичано в Нова телевизия, Игри на волята, и да видим докъде ще ни докарат тези страсти. Благодаря ти, я да видим. Ами, Гала, аз си мисля, че